Тревожни данни в навечерието на Световния ден на сърцето. Случаите на инфаркт сред младите българи се увеличават. По данни на Националния център по обществено здраве през миналата година, в болница с инфаркт са приети 59 души под 35 години, а през 2022 те са били 45. Сред основните причини за негативната тенденция са затлъстяването и заседналият начин на живот. Сърдечно-съдовите заболявания са причина за смъртта на над 60% от починалите у нас през миналата година. Кардиологът Красимира Христова все по-често преглежда деца с високо кръвно. Най-скорошният пример е 12-годишно дете с наднормено тегло над 100 кг, с артериално налягане, което е с 180-190. В училищна възраст откриването на хипертония е един от наистина предизвикателните моменти. Нездравословната храна и заседналият начин на живот са причина повече млади хора да търсят помощ от кардиолозите. Имаме зачестяване и увеличаване на сърдечно-съдовата заболеваемост при значително по-млади пациенти. Все повече пациентите ни стоят повече от 10 часа пред компютъра, което значително увеличава риска от затлъстяване. Въпреки че и баща е бил с хипертония, Христина дълго не обръщала внимание на симптомите на високото кръвно. Човек, когато е млад, иска да направи много неща, да развие професионалната си кариера, да се занимава с много дейности. Той не си дава сметка за тази лека превъзбуденост, която създава високото кръвно налягане. Потърсила помощ, защото започнала да се изморява по-бързо. Така разбрала, че има хипертония. Имам една задача да намаля теглото, което важи за всички, не само на моята възраст, а и тези, които това не им е нормалното тегло. Редукцията на теглото, контролирането на начина на живот, на хранене са в основата на профилактиката на сърдечно-съдовите заболявания. Прегледът при съдов-специалист също е от ключово значение за профилактиката на сърдечните заболявания. За превенция на сърдечно-съдовите заболявания съответно трябва да оценяме и артериите извън сърцето. Запушванията и стесненията могат да доведат до прекарване на миокарден инфаркт, до прекарване на мозъчен инсулт. Препоръката е хората над 40 години да посещават съдов-специалист веднъж годишно.